две, всичко на всичко. Една мелница, едно магаре и един котарак. Подявате направили бързо. Не би гали нито на терес, нито за тях. Ами как? Кое как? Как направили подялбата? Как направили подялбата ли? Еми да, как? Как, как? Чакай да видя. Подялбата направили бързо. Не би гали нито на терес, нито за тях. Ама как? О, как, как? По-братски! Ама как за тях по-братски? Гледай, ето така. Аааа, да, кажи му, че му благодаря.
величество. Много ще се радвам да се запозная с този маркиз. И аз, и аз. Разбира се. Thank you.
Уважаема госпожа председател на Общински съвет Тополовград, уважаеми господин заместник кмет на община Тополовград, скъпи приятели, прекрасна тополовградска публика, нека аплодираме театрална студия Антракт и техния премиерен спектакъл с оператор Чизми Пашаров Каро. Аплодисменти за режисьора и ръководителя на Антракт, господин Росен Горлатов. Заповядайте на сцената. За мен е удоволствие да поканя господин Трифон Трифонов, председател на читалище Свети Свети Кирил Методий, да поздрави най-младите актьори на Тополовград. Цветята на сцената са от господин Божин Божинов, кмет на община Тополовград. Уважаеми колеги от театрална студия Антракт, от името на прекрасната публика и от мое име, искам да ви поздравя с премиерата, да ви благодарим за прекрасния спектакъл, да ви пожелая още много-много успехи. Благодарим и на вашия режисьор, господин Пълбанков. Благодарим, бъдещето на бюджета на Тополовград.